Здравейте, доктор Кочева съм аз. От колко време ползвате софтуер на Godent? От 3 години вече. Как ви помага в практиката? Помага ми да си организирам практиката, да си следя работния процес, какво се случва, приходи, разходи, всичко записвам в Godent и после си вадя съответните изводи. Кои са трите неща, които най-много ви харесват в софтуера? Панела за финансови резултати, това, че всичко е много организирано, навързано и лесно се достига до него. И може би check-in, check-out системата също използвам и ми харесва и тя. Получавате ли винаги помощ от колегите от сапорта, когато имате необходимост? Да, абсолютно винаги са на разположение. Даже са ми казали, че и в почивни дни мога да ги търся. Не съм се възползвала от това нещо, но съм спокойна, че винаги има кой да ми помогне. Бихте ли препоръчали софтуера на ваши колеги? Да, бих препоръчала. Пожелавам на Godent да бъдат все така готини и да продължават да се развиват със същите темпове.